съм Варвана Дед и това е играта Майнкрафт. В момента снимаме 14 епизод и има някои промени. Но не по селото, а по нещо по-различно. Е, сега ще ви ги покажа. 1, 2, 3, 4. О, мага, много лаги. Много лаги! 1, 2, 3, 4. Виж го как лаги, бе! 1, 2, 3, 4. Бум! Бях в мината, покупах малко, събрах кол. Тук покупах малко арани. Ходихме на по-точно да купая малко арани. Направих на мината малко промени. Е, сега ще ги видите. Между другото, после ще си правя мутика, за да оправя фермата. Между другото, отново сложиха скина на Стив. Съжалявам, че виждате такава светлина, но какво се направи? Много е светло. Ако затворя едните пердета, хич няма да помогне. Тази светлина от... Чай ти малко. После, после. Е, сега ще ви да едно нещо. Ето ги промените по мината. Омага. Ето ги. Па-пара-па-па-па! Добидо. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду! Сложих стълби. Това е най-хубавото сърце и най-развитата ми поредица. Да, между другото смятам скоро да я привършвам. Омага. Мисля скоро да я развия така хубаво, че да няма накъде. Ще направя сигурно няколко епизодчета. Ще приключа с поредицата. То няма вече какво се прави. Гледайте един трик. Бам! Опа! Стана обратното на това, дето си мислих, обаче пак беше готино. Бам! Бамачик, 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 бам! Ето. Памечка бам! Но може да го направя на другата страна и ще се направи нова аранкирка. Като гледам моята. О, да, като компютър. Цъка, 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 цъка. Ръкчка, рък, рък, ръкчка, рък. Все едно, надявам се да харесвате моята поредица. Абонирайте за мен, за Team Gamers. Това е нашия общ канал. Смисъл, ако сте гледали клипа на Християн Люковски, знаете колко сме вътре. Вижте колко хубаво ще стане, ако го направя така. Малко така, така, така и така. Ламачка бамър, ремачки бакчка рак, ракчка рак, рак, ракчка рак. Ма вижте, вижте каква готина мина си направих. Мачки бак. Тук мога да направя нещо. Да не седи празно това място. Come on, come on, it's in a week it'll win.
Bam. Гледайте сега. Как ще му направи интересно. Бум. Аз тази мина направих на мина само. Ето така. Пропаста е да мога. Не уморим. Исках да гледам как тварски ягод. Знам, ти избира да гледаш. Не се дори не бабина. Седам. Come on, you can bow, it's in a week at a wedding. Така. Download. Направих се на... Чайте да ви колко дълъг е епизода вече. Ива. Ето така. Ще му направя. Да се вижда като с камера. Почти. Не знам веко. Между другото, вижте колко развита е моята поредица. Може да направя още няколко епизода. Но не знам какво да строя. Пишете в коментарите какво да построя. Защото вече имам всичко. Къща на дърво, кула, ферма за кокошки, ферма, честрум, опа. Честрум, къща, пътечка съм си направил, басейн. Виждате, аз просто съм много развит. И планирам скоро да... Прав финал вече на тази поредица и да започна нова. Защото вижте колко съм развит. Диаманти не мога да намеря, тъй като у нея пещери се имат край. Аз стигнах до края на пещерите, на всички. Къде са пръчките? О май гад! Аз съм сложил нещо друго. Като гледам съм сложил друго, аз обичам. Ето. Чакай,
ти дава 4 пръчките. Бум. We were locking down, so I do what we like, do what we like. I'm taking every day as a hobby, so I'm playing all night. И прибирам желязото. Така, продължаваме с малката стаичка. Не знам как ще го кръста този епизод. Може да е малка стая в мината. Давайте предложение какво да строя. Аз ви казах, имам всичко. Нищо не ми е обходимо вече в тази поредица с диаманти. Златото па 0% полезно. Оп, забрал съм тук. Мака бе, няма симетрия. Fuck you. А, измислих как ще е симетрично. Open the door. Чупа смутик. Така. И това беше, може би, да. Вече може да приключвам епизода, тъй че... Да, и това бе за този епизод. Ще се видим в следващия, когато ще направя нещо. А, не, имам време. Минута имам. Имам още една минута. 4 секунди. Съни ножи. Лъпчика. Лъпчика. Това не го праза. О, май гъбе. О, май гъбе. О, май гъбе. О, май гъзе. Ще се много. И то беше... Айде, чао!